Здравейте, аз съм Лили. Щях да стартирам първия влог за тази година, в който ви разказвам за едно ново начинание, но разказах всичко пред камерата и осъзнах, че съм говорила 10 минути, така че ако това един влог ще стане твърде дълъг, и реших да си направя едно отделно видео по темата, в което да ви споделя с какво ново се захванах през 2023 година. Много неочаквано за мен. Не, че имам малко неща на главата, знаете, работя, гримирам, водя курсове, едновременно с това Ема все още не е тръгнала на ясла или градина, така че си е вкъщи, с Георги жонглираме постоянно. Също така се занимавам с продажбата на четките за грим, онлайн курса, заснемам нови онлайн модули и така нататък, но обичам да се включвам в нови проекти, като има нещо интересно, се гмуркам директно. Тъй какво беше всъщност то, останете до края, за да чуете цялата история. Няма да губя много време, ще се опитам да бъда максимално кратка в този разказ, защото знаете, че обичам да се унасям, така че предварително се извинявам, но случи се нещо супер неочаквано за мен, а това беше да се регистрирам като партньор към марката Oriflame. Защо беше неочаквано, ще разкажа малко по-нататък, но първо искам да кажа нещо, да изтъкна, че това по никакъв начин няма да промени съдържанието на канала ми, защото може би на някой му изниква именно този въпрос. С времето се надявам да сме се опознали горе-долу. Виждате, че в канала ми няма някакви платени реклами или нещо подобно. Говоря за това, което ползвам в практиката си, което ми харесва пък да ползвам за себе си. И всъщност наистина се опитвам да споделям разнообразни видеа на тема Грим Де и също така различни козметични марки. Това, че съм работила към брандове като Radianti 70, не означава, че съм ви говорила само за тях, например. Също така винаги съм се опитвала да не говоря само за професионална козметика, защото това е професията ми, а да споменавам и много други бюджетни продукти за тези, които пък са просто любители. Виждали сте продукти от дрогериите, виждали сте продукти от различни известни български онлайн магазини, които лесно може да намерите, от каталози като Faberlic и така нататък. Та, всъщност тук ще има още разнообразни предложения от мен просто, но нищо особено по-различно. Някои хора свързват Oriflame с типичния MLM бизнес. Вярно, че системата е MLM, но смятам, че всеки бранд е много различен. Аз самата съм получавала от някои фирми доста нападателни предложения, наистина, които и мен съм отблъсквала изключително много. Но тук аз Oriflame всъщност не ги свързвам с нещо агресивно или подобно, защото аз самата съм била координатор на Иван, като бях ученичка. То съм набирала дистрибутори към себе си, така че съм го развила като бизнес в училище, но го свързвам с много хубави моменти, с събития, очакване на новите продукти, какви отстъпки ще има и тем подобни неща, така че за мен беше нещо супер интересно. След училище прекъснах тази дейност, а пък с времето просто продуктите на Иван спрях да ги ползвам, защото вече не бяха моето нещо. Но да, марката Oriflame също не съм ползвала от много години, като цяло не бях запозната дори много с нея, но Кая, която е дизайнерка, всъщност тя беше част от първото ни грим парти, гримирала съм я за сватбата и виждали сме се, и е много, много мотивирана личност, с много неща се занимава и аз обичам да комуникирам с много такива хора. Всъщност тя има една фейсбук група, където е показвала продукти на марката Nova Age. Не съм обръщала особено внимание и нямах дори идея, че това е серия на Oriflame. Научих чак сега по празниците. Както и да, тя ми предложи да ми приготви една гифт бокс, такава кутия, с различни интересни продукти, свързани с хидратация цялостно на лице, тяло и така нататък, които да излязат на по-изгодна цена, и също така ме покани на едно онлайн обучение на тема грижа за кожата. За кутията се съгласих, защото сметнах, че ще бъде интересна тема за видео. Аз я заплатих, не е подарък, купила съм си я, но сметнах, че просто ще стане интересно да отворим заедно за някое видео и да тествам продуктите. Също така се включих в тази онлайн среща, защото темата грижа за кожата ми е интересна. Но запозната съм до някъде, защото все пак това е част от теорията в грима, но не е толкова пък надълбоко и винаги бих научила нещо ново интересно. Проведохме среща с Кали и Вики, която е директорка на Oriflame от Варна, и много приятно си говорихме, завърза се един много приятен разговор. Аз самата започнах да задавам много въпроси, признавам се, стана ми интересно. След това започнах да проучвам, гледах разни видеа, други влогъри.
Оказва се, че тази серия нова е, че доста популярна, че всъщност това е най-луксозната им серия за грижа за кожата. И точно в този пък момент бях след едно боледуване, кожата ми беше ужасна, исках някакъв рефреш, да изпробвам нещо ново. Видях възможностите как да си поръчам продуктите и реших да се регистрирам директно като партньор. Така се ползва най-голяма отстъпка, но може да регистрираш и хора и към теб. Предполагам, знаете този бизнес как работи. И всъщност така стана всичко. И много исках да се включа в екипа на Вики и Кали, защото там са много млади момичета, супер приятна обстановка, има много събития, не само онлайн, а и присъствено. И ми се участваше в някакъв такъв клуб. Дори съм си мислила след време да направя нещо свое като женски клуб, но това е доста сложно и сметнах, че там го има директно на готово. То това са причините да се включа накратко. Вече съм тествала някои продукти на Oriflame. Тествам те първа и други, ще ви ги покажа. Тази кутия, която Калин приготви, ще отворим също заедно. Да, просто отново натъртвам, че тук няма да има промяна в съдържанието, просто ще ви давам още предложения. Може би така трябва да го приемете. Естествено, ако някой има интерес към марката, ще се радвам да стане част от моя екип или да поръча през профила ми, защото все пак това е подкрепа и за мен. А за екипа ми планирам разни интересни неща, просто защото винаги съм искала да си формирам един такъв колектив от момичета, с които да си помагаме и да си говорим. А и другото, което е, че това, което ми хареса на Oriflame, е, че съчетава много интереси на жените. Ако някой не обича да се гримират вътре, има най-стандартни продукти за ежедневна употреба, като душ гелове, измивни гелове, шампуани, душ гелове, продукти за коса. Неща, които са наистина абсолютно обикновени за някой, но пък в същото време, поръчвайки ги по този начин, ги прави малко по-интересни, поне аз така ги намирам. Също така има аромати, има wellness серия с хранителни добавки, нещо, от което се интересувам аз лично напоследък, заради дерматита, който развих, благодарение на хранителни добавки, не на този бранд, си още не съм тествала тези на Oriflame, но ще го направя, на различни известни брандове по аптеките, които се предлагат, няма някоя конкретна, но включвайки различни хранителни добавки, всъщност възстанових кожата на лицето си и дерматитът не се е обаждал с месец, така че смятам, че не само отвън трябва да се грижим за тези проблеми, а и отвътре. Та видях много неща съчетани в едно, бижута, аксесуари. Така че, да, ако ще ви бъде интересно, ставете ми коментар, споделете ми вашето мнение за бранда, ползвали сте техни продукти, кои са ви харесали, защото, както казах, не съм тествала всичко и аз все още, може да ми препоръчате. Разбира се, тук може да има любители на бранда, може да има такива, които не са се напаснали добре с техните продукти. Абсолютно нормално е. Та, така, това е най-новото нещо. Леле, 8 минути вече се говоря, но явно се налагаше. И така, споменах ви, че Кали първо ми предложи да подготвя една гифтбокс кутия с продукти, които да бъдат изненада вътре. От няколко дни е при мен, но си чакам да седна пред камерата и да отворим заедно. Бях много нетърпелива. Ето така, изглежда като аз малко свалих панделката без да искам. Много изчистен, красив дизайн, като тук имаме една картичка, на която пише: скъпа Лили, благодарим ти, че избра Mystery Beauty Box. И накратко, какво е типично за продуктите на марката Oriflame е, че имат каталози и опаковка от хартия от възобновяеми ресурси. 100% гаранция за качество, т.е. ако не си доволен от продуктите, може да направиш рекламация в 30-дневен срок. Не се тестват върху животни и не съдържат животински съставки в козметичните продукти. С изключение на някои продукти, които съдържат мед или пчелен восък, съдържат натурални екстракти, натурални ексфолианти, минават екоетична проверка и детални тестове за безопасност, не съдържат КМО. Така че да, това е наистина нещо ключово, което е хубаво човек да знае. Навън светлината постоянно се променя, съответно и видеото ми, защото снимам в момента в хола по най-бързия начин. Един път екрана става по-жълт, друг път става по-розов, но в момента нищо не зависи от мен. Сега ще отворим тази кутийка. Махаме панделката. Доста тежи между другото. Вътре има 4 пълноразмерни продукта. Както казах, кутията е на стойност 50 лева. С идеята, че всъщност тези продукти струват около 100. Така че, добре. Започваме с всъщност марката Nova Age. Заради която аз се запалих да тествам продуктите, заради която реших да се регистрирам като партньор, защото тази серия просто прочетох много-много хубави отзиви за нея и тук имаме именно продукт от нея. Това е интензивна, регенерираща нощна маска.
Да си призная, никога до момента, никога не съм ползвала нощна маска. Слагала съм си маски вечер, които нали съответно се премахват, мажа се постоянно с нещо преди лягане, но нощна маска не съм си слагала, така че ето това ще бъде нещо наистина ново и интересно за мен. Знаете, дневната и нощната грижа са нещо много различно и е необходимо да правим и двете, така че едно допълнение за мен към рутината, така изглежда кремчето. Като разфасовка е 50 мл, така че ще се ползвам много-много дълго време. Наистина ще бъде много интересно да тествам. Кали е оцелила страхотно един аромат, който ми допада. Това е, сам да видя какво точно, това е крем за тяло, подхранващ крем за тяло, който е с органично какаово масло и кокосово за суха кожа. Като цяло аз не си взимам лосиони за тяло, които миришат на цитруси, лимони и подобни неща. Само единствено се търси аромати на какао, кокос, ванилия, нещо подобно. Така че просто наистина Кали е нацелила идеално вкуса ми. Не знам дали е случайност, някъде съм го споменавала, не се сещам. Може и в някое видео в YouTube, нямам идея. Сега ще го отворим заедно, само за да усети аромата. Мирише много приятно. Между другото, ароматът не е натрапчив, доста натурален. Така би го определила. Мирише малко като на продукт по домашна рецепта, някакси много нежно в същото време, без излишни допълнения, може би, като аромати. Така че чудесно. За зимата винаги един крем за тяло е добре дошъл. Моята кожа, между другото, през зимата много се изсушава на тялото и трябва постоянно да се мажа, защото ми е станала доста чувствителна и ако я оставя по-суха известно време, започва леко направо да ме сърби и трябва веднага да намажа да я подхраня с нещо. Пропуснах да кажа, разфасовката на крема за тяло 200 мл, а кремът за стъпала... Да прочета. Всъщност това е маска за стъпала. Е, такова нещо също не съм пробвала, така че и това ще бъде нещо много интересно. Инструкциите са да се нанесе на чисти стъпала и да се остави за поне 20 минути. Това е нещо чудесно не само за летните месеци, ами за зимните е необходимо също да хидратираме кожата и в тази зона. Така че маска не съм ползвала. Даже между другото, отскоро знам, че има такъв тип продукт, така че ще бъде отново нещо много любопитно за мен. И последно тук имаме един балсам за устни на серията Dawn. Преди сериите изобщо бяха напълно непознати, но вече съм доста по-вчас с нещата. И всъщност този продукт се нарича Lip Spa Lip Balm. Сега ще го и отворим. Тоест, да, идеята на тази кутия беше да бъде една хидратация цялостно за цялото тяло. И ето, погрижила се всъщност така ли за лице, за коса, за стъпала, тяло и устни, което е просто прекрасно. Ето го балсамчето. Всъщност, той има и цвят. Сега ще сложа на ръката, за да видим има ли нюанс наистина. Да, оставя много лек цвят, за съжаление в момента съм счервило, но виждате ли, това ще изглежда като точно след едно сме с малко по-румени устни, което ще бъде прекрасно за ежедневието. Аз много обичам да нося такива продукти, между другото дори вкъщи, защото някакси дори у дома се чувствам малко по-разкрасена. Така че това ще бъде един страхотен продукт, който ще влезе в употреба също моментално. И това е съдържанието, като тук имам и една брошура, един каталог, който всъщност е именно сега актуален. Може да го разгледате и онлайн. Имат много интересни интерактивни брошури, така че там наистина може да видите видео на дадено червило, да наистина да видите по-добре самият нюанс. Ако ви е интересно, мога да коментирам каталог по каталог какво ми харесва на мен, кое смятам, че е изгодно, какво бих препоръчала. Това естествено ще бъде, ако вие споделите в коментар, че искате, защото за мен вашето мнение наистина много важно. И това беше съдържанието на кутията. За 50 лева имаме няколко наистина страхотни продукта и с удоволствие ще ги тествам тези дни. Кали наистина чудесно е нацелила моите нужди и вкусове, особено пък с аромата на лосион за тяло. Това беше удар в десетката. Но надявам се да ви е било интересно. Всъщност имам много нови покупки от тази марка и не само. Имам и други неща, които съм пазарувала за работа.
нови палитри и така нататък, но това ще бъде тема на отделно видео, очаквайте го съвсем скоро, така че ако не сте абонирани за канала ми, ще се радвам да го направите и да кликнете на камбанката, за да получите извести, когато го кача. Знаете и, че тук постоянно вървят игри с награди, този път наградата ще бъде чифт изкуствени мигли, тези, които продавам в сайта си и още нещо, подложка, метална подложка за смесване на фондюте и течни текстури, там може да си отливате без да цапате ръцете си. Това е един инструмент, който използват постоянно гримьорите, но също така и аз обичам да използвам вкъщи, защото наистина, ако сложа по ръката си, някой път се размърдвам, нацапам дреха или грима си, също така и кожата ми се изсушава по някой път, като се натрупат фондютени или нещо подобно, така че предпочитам да използвам нещо, което и много лесно да санитаризирам. Това ще бъде един продукт, който ще се предлага и в сайта ми. Не знам дали когато гледате вече ще бъде наличен или ще бъде съвсем скоро, но да, от много отдавна исках да пусна именно такъв продукт. Всъщност тази подложка е произведена изцяло в България от българска фирма, с която всъщност работи по различни други мои рекламни материали, така че се радвам, че нямаше нужда да поръчвам нещо от чужбина. Така че да, а условието да се включите в giveaway-а е да изпишете една ключова дума в края на всяко видео е различна. Нека този път да бъде Oriflame, защото това беше темата на днешното видео и ще се радвам в коментара, включвайки името на марката, да споделите мнението си за нея или пък някой продукт, който сте тествали и бихте ми препоръчали, защото, както казах, отскоро се запознах толкова отблизо с нея. Благодарим много, ще се видим отново скоро. Чао!